Скъпи приятели, продължава нашата разходка тук на изложението от ден втори на Ваканция ИСПА 2025. Сега пред нашата камера застава господин Ивайло Иванов, заместник-кмет на община Панагюрище. Здравейте! Здравейте! С какво тази година община Панагюрище изненадва всички посетители тук на Ваканция ИСПА? Първо ние представяме традиционни обичаи за нашия град, нашия регион. Първо представихме приготвяне на типичната панагюрска шарена сол с самодеен състав от село Бъта. Имахме представяне на приготвяне на панагюрски тутманик, който също е много типичен за нашия град. Представихме и обичай гранчарство, защото имаме такава идея, нали, на новия кмет в общината да направим алея на занаятите, което да помогне на нашите деца да избягат от дигиталния свят, да се върнат към корените си, да се потрудят и просто да намерим някакво занимание за тях в моментите, разбира се, в които те искат това нещо да го направят, но смятаме, че е добра инициатива и сме тръгнали в тази посока. Наистина има занаяти, които са доста типични за Панагюрище и заради това поканихме такъв занаятчия, който да представи конкретно гранчарството на щанда ни тази година. С какво вашата община е уникална сама по себе си спрямо развитието на туризма? По принцип, България с какво е известна по света? С панагюрското златно съкровище, с розовото масло и с киселото мляко. При нас киселото мляко не е особено застъпено, но розоберството е много основен бранш при нас. Има фирма, която се развива много добре в тази посока, организира розобер за хората, които искат да се докоснат до този тип култура. И естествено нашето панагюрско златно съкровище миналата година, дори на 8 декември, празнувахме 75 години от откриването на съкровището, което е открито на 8 декември 1949 година от братя Дейкови. И възстановихме мястото, защото всеки е чувал за панагюрското златно съкровище, но никой не знае точно къде е намерено. И по инициатива на кмета на общината Желязко Гагов това място беше облагородено, беше направено така, образно казано, една възстановка на Гринович на място, което може да отидеш и да се снимаш и да кажеш, тук е намерено това златно съкровище, което непрекъснато ни прославя по целия свят. И направихме имахме факелно шествие и беше голям празник. Няколко дни имахме научна конференция, свързана с откриването на съкровището и така. Да си поговорим малко и за културния календар. Предполагам, че е наситен с много събития. Всеки месец от общината излизаме с културен календар. Основни събития обаче, ако гледаме на годишна база, веднага откроявам световното първенство по фойерверки. Първо, защото е 3 дни. Второ, защото винаги привлича страшно много туристи. Буквално месеци преди това не могат да бъдат резервирани места за спане в града. По принцип, към днешна дата ние имаме 1100 места за настаняване в нашия град. Много е интересно самото първенство. Първо, защото имаме богата музикална програма, която съпътства зарята. Винаги ни гостуват 3 състава от някоя чужда държава, като характерното тук е, че фойерверките се осъществяват на фона на музикален съпровод. И има жури, което оценява, нали, подбора на изстрелите за фойерверки, с такта на музиката и изобщо. Много е интересно, много е вълнуващо и винаги събира много хора. Добре, за финал на нашия разговор да си поговорим това, което ви отличава от останалите общини.
Ами това, което ни отличава, първо духа на панагюрци. Защото първо той е много предприемчив. Ние и към днешна дата винаги сме в топ 10 на общините с най-високи заплати и имаме много сериозни предприятия в минната индустрия, но също така и в високите технологии, оптично производство. И първо сме атрактивни като работодател, оттам започва всичко. И след това историята говори за нас. От нас е тръгнало националното освободително движение. При нас е стартирало Априлското въстание, така че ние сме център и исторически, и археологичен от гледна точка на намеренето. При нас от обикновените панагюрци братя Дейкови съкровище имаме много с какво да привлечем туристите, но най-вече този дух на хората в Панагюрище, който вярвам, че и до ден днешен се е запазил в някаква степен в съзнанието на всеки един панагюрец, защото такива са дедите ни и това, което са направили, ни кара да се гордеем, че сме панагюрци.